Ето какво успяхме да видим и да направим за един уикенд в Баварските Алпи. По принцип, избягваме да пътуваме през пиковите периоди, но този път направихме изключение. Отседнахме в Гармиш Партенкирхен, мисля, че така се произнася, което е село в Бавария, основано през 35-та година и е доста известно с ски пистите си и като цяло планините. За 2 нощувки платихме около 150 паунда. Също така си бяхме наели и кола под наем, която беше доста ефтина и мисля ни струваше около 90 паунда, за да не наемам. Времето беше доста студено и на първия ден в събота, когато се събудихме, отидахме до този замък, който също мисля, че се произнася като Нойшванштайн, което на български означава Нова Лебедова скала. Това също е домът на мечтите на крал Лудвинг II. Разположен на високо над Лебедовото езеро и буквално изглежда все едно изкаран от някой филм или приказка. Също така този замък е вдъхновение за самия замък в Дисни. Наричат го също и замъкът на Вагнер, а красотата му наистина вдъхновява и Чайковски за Лебедовото езеро. Беше на около часа с кола, откъдето бяхме отседнали и билетите струваха около 20